Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Първо тържествено заседание на 45-тото Народно събрание. То ще се проведе в историческата сграда на площад Народно събрание. По конституция заседанието ще открие най-възрастния народен представител сред новите депутати. Това е Мика Зайкова от Има такъв народ. Новите депутати ще положат клетва и ще определят кой ще бъде председател на Народното събрание. По традиция той е представител на най-голямата парламентарна група, но историята познава и изключения. След това ще станат ясни и ръководствата на парламентарните групи на 6-те политически сили в парламента. На тържественото заседание ще присъстват президентът Румен Радев и вице-президентът Илияна Йотова. Държавният глава ще направи обръщение към народа и Народното събрание. По конституция на това заседание правителството на Бойко Борисов трябва да подаде оставка пред Народното събрание. То ще продължи да работи до избор на нов редовен кабинет. Точно в 8 часа започва и специалното студио на Българската национална телевизия по повод откриването на 45-тото Народно събрание. В предаването 45-тият парламент, формулата на властта, ще ви покажем цялата тържествена церемония по откриването и клетвата на новите депутати. Очаквайте интересни анализи и коментари от нашите гости, а водещи ще бъдат Христина Христова и Поли Златарева. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, излекуваните отново са повече от новозаразените за последните 24 часа. 2517 са новите случаи или това са 16,5% от направените 15297 теста. 9685 са хоспитализираните пациенти, от тях 807 са в интензивни отделения. 125 души са починали, а като излекувани са посочени 3647 души. Ваксинираните през последното денонощие са 14882, с което общият им брой надхвърли 605 000. Втора доза са получили близо 120 000 души. А заради тържественото откриване на 45-тото Народно събрание се отлага брифинга на Националния оперативен щаб, който по традиция се провежда всеки четвъртък. Община Велинград обяви частично бедствено положение. Причината – нарушени диги по поречието на река Малка Мътница. В късните часове на деня са наводнени обработваеми земеделски площи от двете страни по поречието на реката. Бедственото положение е за срок от 7 дни и се налага заради контролирано изпускане на язовир Малка Мътница. Притесненията на общинарите са за възможно преливане на реката и наводняване на подстанция Велинград. Затова с цел опазване живота и здравето на населението се ограничава движението на хора и автомобили от двете страни по поречието на реката на територията на община Велинград. И ако тръгвате на път, бъдете внимателни в тунел Мало Бучино на автомагистрала Струма. Там движението ще е двупосочно в тръбата за София заради ремонтни дейности в тунела посока Кулата. 2 години след пожара на Нотр-Дам продължават да се реставрира. Конструкцията на Парижката катедрала все още е в крехка. Но е в сила на нареждането за опасност. Конструкцията трябва да бъде стабилизирана и сводовете укрепени. Тези задачи са поверени на експерти. За консолидиране на зданието те са издигнали временни укачващи съоръжения, наподобяващи дървен скелет. Операцията се повтаря за всичките 60 свода на катедралата. Работата по обезопасяването до сега струва почти 165 милиона евро. А според френски министър на културата Розлин Башло, Нотр-Дам ще се открие отново през 2024 година. До сега за възстановяването й са събрани 830 милиона евро. Обилен снеговалеж в южните части на Полша. Сняг покри планините, но са засегнати и по-ниските райони. На Татрите, планински масив в западните Карпати, снежната покривка е 25 см. Температурите там паднаха под нулата и беше обявена трета степен за опасност от лавини. Според прогнозите, сняг ще продължи да вали по високите места до края на тази седмица. А у нас жълт код за силен вятър в Северна България. Очакваме подробностите след секунди от Павлета Терзийска. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.